Краставицата е един от онези зеленчуци, които често приемаме за даденост. Тя е лека, свежа, почти винаги присъства в салатите ни и рядко се замисляме какво всъщност ни дава. Но зад простия и външен вид се крие зеленчук с изненадващо полезен състав и широко приложение в ежедневното хранене. В това видео ще разгледаме краставицата по-отблизо. Какво съдържа? Защо е толкова освежаваща? Как може да бъде част от балансирания начин на живот? И защо е толкова подходяща за редовна консумация? Водно съдържание и хидратация. Една от най-характерните особености на краставицата е нейното изключително високо водно съдържание. Над 90% от нея е вода. Това я прави особено ценна в периоди на горещо време, когато тялото губи повече течности. Консумирането на храни с високо съдържание на вода може да допринесе за по-добра хидратация през деня, особено при хора, които не пият достатъчно вода. Краставицата е лек и естествен начин да подпомогнем този процес, без да натоварваме организма. Освен това, водата в свежите зеленчуци се усвоява постепенно, което създава усещане за свежест и лекота след хранене. Ниска калорийност и усещане за лекота краставицата е известна и с това, че е много нискокалорична. Това я прави предпочитан избор за хора, които се стремят към по-балансирано хранене или просто искат да се чувстват по-леко през деня. Въпреки ниската си калорийна стойност, тя създава усещане за засищане, особено когато е комбинирана с други зеленчуци. Това я прави отлична основа за салати, студени супи и леки ястия. Важно е да се отбележи, че балансираното хранене не означава лишения, а правилен избор на храни. И краставицата често е именно такъв избор. Витамини и минерали в състава на краставицата. Макар и да не е сред най-богатите на витамини зеленчуци, краставицата все пак съдържа ценни хранителни вещества. В нея се откриват витамини като витамин С и витамин К, които участват в нормалните процеси в организма. Освен това, тя съдържа малки количества минерали като калий и магнезий. Те са част от разнообразния хранителен профил, който допринася за цялостния баланс в ежедневното меню. Редовната консумация на различни зеленчуци, включително краставици, е един от най-лесните начини да осигурим разнообразие от хранителни вещества. Фибри и храносмилане. Краставицата съдържа фибри, особено ако се консумира с кората. Фибрите са важна част от храненето и подпомагат нормалната функция на храносмилателната система. Включването на зеленчуци с фибри в ежедневното меню може да допринесе за по-добро усещане за комфорт след хранене и за по-редовен ритъм на храносмилането. Тук отново е важно разнообразието. Краставицата може да бъде част от по-широк набор от зеленчуци, които взаимно се допълват. Освежаващ ефект и ежедневна консумация. Едно от най-приятните качества на краставицата е нейният освежаващ ефект. Лек вкус, хрупкава текстура и охлаждащо усещане я правят особено подходяща през лятото, но и през останалите сезони. Много хора я предпочитат като междинна закуска или като добавка към основно хранене. Тя не натоварва стомаха и лесно се съчетава с различни продукти. Освен в салати, краставицата може да се използва в студени супи, смутита, вода с резени зеленчуци или като гарнитура. Краставицата в балансирания начин на живот. Когато говорим за здравословен начин на живот, често търсим сложни решения и специални продукти. Истината е, че понякога най-простите храни са най-лесният начин да направим малка, но значима промяна. Краставицата е достъпна, евтина и лесна за приготвяне. Тя не изисква специални рецепти или умения, за да бъде включена в менюто. Редовната и консумация, заедно с други зеленчуци, плодове и разнообразни храни, може да бъде част от по-осъзнато отношение към храненето. Как да включим краставицата по-често?
Един от най-лесните начини да консумираме повече краставици е като ги добавяме към вече познати ястия, нарязани в салата, към сандвич или просто като хрупкава добавка към обяда. Можем също да експериментираме с кисело мляко, билки, лимон или зехтин. Така вкусът остава интересен, а храненето – приятно. Важно е да избираме свежи и добре измити зеленчуци и когато е възможно да ги консумираме с кората. Краставицата може да изглежда като обикновен зеленчук, но всъщност тя има своето достойно място в ежедневното хранене. Лека, освежаваща и лесна за комбиниране, тя е чудесен пример как простите храни могат да бъдат ценна част от балансирания начин на живот. Когато правим малки, осъзнати избори, като включването на повече зеленчуци в менюто, ние полагаме основата на по-добри хранителни навици, а понякога точно най-простият зеленчук може да бъде най-добрият избор. Ползите от краставицата при грижата за външния вид. Освен като част от ежедневното хранене, краставицата е позната и като естествен помощник в грижата за външния вид. От десетилетия тя се използва в различни козметични практики, благодарение на своите освежаващи и хидратиращи свойства. Една от най-често споменаваните ползи на краставицата е нейният ефект върху кожата. Поради високото си водно съдържание, тя може да допринесе за усещане за свежест и хидратация, когато се използва като част от козметични процедури или продукти. Много хора са запознати с класическия образ на резени краставица, поставени върху очите. Този метод се използва основно заради охлаждащия ефект, който може да помогне за отпускане на зоната около очите и за усещане на комфорт след дълъг и натоварен ден. Краставицата съдържа съединения, които често се използват в козметиката, именно заради тяхното успокояващо действие. Поради тази причина, екстракти от краставица се срещат в различни кремове, гелове и маски за